И аз искам някой път на пейката в парк. Да, а ти за друго говориш. В крайна сметка заедно ли сте? Не съм го правил аз. Намерихме го. Да, да. Така, така ще кажеш. То си беше червен флаг. Аз затова и казах накрая, че е беля. Да. Ти си влюбен във Валерия. Оттам насетне да става, каквото искам. Направо, брат, не знам как си го преживял това нещо и как ще го преживяваш те първо. Създавам Говори с Ани не защото се чувствам много успяла и не защото искам да правя манифестации от това колко съм успяла в каквото и да било, а защото съм оцеляла и че след като аз съм го направила, всеки може. Просто трябва да спазва няколко простички правила. Да е много дисциплиниран, да става рано, да продължава обучението си в сферата, в която иска да се развива, да следва новите тенденции, винаги да е много актуален. И най-важното, да е постоянен. Добре дошли, Говори с Ани. Всичко предстои. Очаквам ви. Намери ли си жена? То нали това е номера там. Влизаш да си намериш някаква мадама. Да. Намери ли си мадама? В крайна сметка. Излязах. Вчера видяхме, че си избрал Валерия. Да. На която аз целия сезон ви как Виолета. Не знам що. Ето я. В крайна сметка заедно ли сте? Това е въпросът, който целия интернет и не само интернет, вълнува в момента. Тя жена ли ти е? Имате ли кучета? Кучета... На земята ли спиш? Какво случва? Кажи, в крайна сметка заедно сте. Заедно сме, да. От колко време сте заедно? Да видя дали знаеш. От колко време сте заедно? Ами, снимките завършиха началото. Извинявай. Не съм го правил аз. Намерихме го. Да, да. Така ще кажеш. Не съм го правил аз. Концепцията е моя, но не съм го правил аз. Не, шегуваме се. Това е хубав майтап за мен. Да. За мен е хубав майтап. Да, да. Кажи но сега, началото на ноември свършихме със снимките. Тогава всичко стана в последния епизод. Мисля, че се водеше нещо 6 ноември, нещо такова. Майко мило. И от тогава сме под прикритие. Ага. Хайди Клум. И сега най-после, след последния епизод, можехме да се разходим. И какво? Как? Да се... Защото ти, като имаш емоция към някакъв човек, не искаш само да сте на пуснати штори, на затворени врата, на всякъде. Точно така. И аз имам такъв ексхибиционизъм в мене. И аз искам някой път на пейката в парк. Да, ти за друго говориш. не, виж, че... Това го режем. Не, виж, то за всеки мъж може това да е мечта. Може. Да. Може. Но когато всъщност искаш да имаш повече неща с този човек, да преживяваш повече неща, да. Ти си иска деца, вика, да може да излезете на кино, да се разходите на ресторан, да си седнете, да си... Брат, това е много с приятели да я запознаеш, защото те няма как да им кажеш на приятелите. Това ще я те питам. А верите? А верите? Само Вера на Ергена знаеш. Добре, бе, ти първият път, като ти каза Валерия за тия кучета, ти изглеждаше малко такъв... То си беше червен флаг. Да. Как го преглътна това? В смисъл, то не как го преглътна. Ти това фърли го асайд и... Не, то за мен не е било проблем. Проблема по-скоро беше, че... виждам, че това е толкова крайно в нея и там е черно и бяло. И или си с мен, или си срещу мен. Mm-hmm. Но моята логика беше, че окей, тя явно за да се занимава с това и от толкова ранна възраст. И ясно, че това е нещо, което няма как да не подкрепиш, защото то е чудесна кауза. Но същевременно тя, за да се представя, за да се грижи за тези кучета, които са и животни като цяло, които са, не се вика, понякога пред умиране, и то е от хора е направено това, не от кой да е. Тя явно се е виждала с доста катили и се е справила с тези неща, до бутания и какво ли не, физически контакт се стигал и тя е виждала, това ми се върти в първата среща, когато още да. Имаме. И явно това поведение, тя избира да види негативното първо, защото се
срещала с негативното винаги. Mm-hmm. Покрай тази нейна кауза. Да. Но тогава се залага като мен в окей, как да видим в бъдеще какво, какво ще стане, как ще се развият нещата, дали всъщност тя ще може да се отвори и да се разкрие пред мен и всъщност да си отвори сърцето към това и да стане по-малко крайна. Дали ще можем, въпреки че не сме съгласни с доста неща, които обсъждаме, и тези скандали даже ги имахме по време на предаването, да се води после един градивен разговор, с който да, ти не е задължително да си съгласен с другия, но да знаеш, че да, друго мнение съществува. А този разговор се води, той е нещо като вторичен разговор, след като угасне огъня. Защото тя в първичния разговор веднага пали. Пали огъня, гори. В такъв момент, според мен, разговор не може да има. Да, да, да. И след като угасне вече огъня, при жаравата мога да кажеш ски сега. Така, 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 така. И то така ставаше. Да. Но то няма как да се види всичко. Ние всъщност сме водили доста разговори. Просто няма как в 2 часа да влезе всичко. Гледахте ли го заедно с Валерия? Сезона? Повечето сме ги гледали заедно. Когато не сме ги гледали, с сме Валерия, се пишели. Не с да. Ваня Щерева. Окей. И как така заедно, бе? Еми, събираме се и аре, на скрито място. Да, бе. Пускаме телевизор. Утех. Много утех. Това беше готово с кучето. Много чакам за гостито. Да знаеш. А, нещо чака, Наум. Да знаеш. Наумче. Е, добре, да, тя как реагира на тия неща, бе, брат? В смисъл, има моменти, в които ти откровенно си залиташ по друга жена. Е, виж, това е било част от процеса. И тя си беше доста... доста и търпима в самото предаване, в самия процес и си беше казва, нали, всяка за себе си, все пак аз си имам моите преживявания с него, сега то това е, тя много добре се успя да се нагласи според, нали, да влезе в формата. В началото не беше така, но тя се адаптира. Да. Да, да. Нали, в началото ми поставяше условия такива неща. Адаптира. Ако не се влюбила, нямаше да се адаптира. Може би. Може би така е станало. Знаеш ли, ако аз хипотетичен свят. Ако аз съм целувал двете най-добри приятелки на жена ми и най-нейния, така да кажем, враг, знаеш кога ще гледам по-късно? Хипотетичен. Жената гледа. Хипотетичен свят. Добър избор на думи. Това няма да се случи никога. В смисъл, не знам. Не зная, брат. Много странен, много странен свят. Това, в принцип, това е капсула. Това е несъществуващ свят. Предполагам, че много от нещата, които правиш там, не биха се случили навън. Но е много странен свят това. И как, и факта, че тя го приема. Да, да. Но сега... Не само тя, която да беше от другите, пак шапка долу. И тя знае крайния резултат. И това помага. Да, тя знае, че накрая тя... И когато това е станало, печали. Но вижте, нашето беше, вижда се, че по-реално. Така да си го... Моето е по-добро от твоето и така. Знаеш ли, в деня, в който трябваше да избираш пръстена, ти оставиха много пръстени на от тъмбаш там. И аз гледам и виждам пръстена на жена ми. Дет съм ми купил на нея за да ми стане годеница. Сега вече сме женени. И ти гледаш прош, он и накрая спре на нашия, взел и каза, това е пръстена. И аз викам, да, тичи, това е пръстена. Да, така че в момента твоята жена и моята жена продължава да го носи. Вече си има, че сме женени, нали? Да. Обаче си носи и годежния се още. Супер. И като видя, че избра същия пръстен и носи с кеф. Викам, ето, ски, ние рачетата. Так. Да, жените ни са с един същи годежен пръстен. Но як. Какво ще са жените ли, бе? Ами, сега ще видим. Трябва да си поживем малко заедно. Неизбежно. Не. Защото до този момент... На свободно. На свободно. Ти женил ли се преди? Не. Какви са тия глупости, деца говорят? Е, те как... Не успели сценаристи в жълти медии. И пишат по медиите. Да. Имал ли си го избора, примерно, 2 седмици преди това си знал, кажеш, ще избера Валерия, то е ясно. Просто трябва да отиде някой друг на финал заедно с нея. И в този момент, бам. Или пък до последно си се чудил действително, когато дойдеха вашите. И ти си бил такъв, ей, наистина не знам. Беше много, много хаотично в мислите. Защото ти си мислиш, нали, хем емоционално, хем аз си правя някакви листове в съзнанието, някакви статистики. И се опитвам да си го
така премисля какво би било, как би било. Тази е такава, тази е такава, така, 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 така. Това съм видял, така съм видял. Ама статистически, ако си бил така, ако си бил тълнака, по всякакви параметри съм си го измерил, но в крайна сметка си казвам, окей, дигам ръце и окей, накъде води. Любовта не може вкараш в това. Не можеш. Аз затова и казах накрая, че е беля. Да, да. Нищо. Що тя е беля. Ако питаш мен, тя има повече червени флагове. Да. Да. Поне ти така го направи, да изглежда, че има повече червени флагове. Примерно това с кучетата червен флаг. Това случая с Горга, бяхте във фермата, това е червен флаг. Спора, буквално последния ден на барбекюто, червен флаг. При това други червени флагове. Ти направи повече червени флагове за нея, но в крайна сметка избра нея. За любовта няма тилния тауна. Моя въпрос беше дали в последния ден, не преди избора, последния ден дали са били 50-50 или не са били пич 50-50. Просто ти си влюбен във Валерия. Оттам насетне да става каквото иска. Аз съм имал такъв случай в живота ми. И съм го играл 50-50. Ма съм знал, че просто ще дойде видов ден и край, аз ще завия, реката ще тръгне в тази посока. Ако ти се влюбил в началото, а според мен така е станало, защото ако не беше наистина влюбен, нямаше, много от нещата нямаше и приемеш. Просто ти си бил влюбен в началото, това е Валерия. Всъщност, тези спорове, и където възникваха всички тези червени флагове, аз съм ги търсил с нея. Защото и знаеки колко е крайна тя, исках да видя в едни, когато нещо ти е толкова на сърце, и то трябва да е на сърце. Тя после казва, аз мога да компромиси с всичко друго да направя, но не и с това. Да. Значи, точно това трябва да адресираме. Push the button. Да, push the button. И да кажем, вкарваш я в тази ситуация и казваш, окей, аз съм друго мнение. Сега да видим как можем да излезем от това. И да, то е стрес тест. Точно така е. Ама факта, че имаш интерес към нея да го направиш този стрес тест, е показателен. Да, не, аз интерес съм имал. Да, но, да. Но там винаги трябва да се тества. Направо, брат, не знам как си го преживял това нещо и как ще го преживяваш те първа, защото сега те първа ще има обсъждания. А сега като излизате заедно, излизахте ли вече заедно? Ходихте ли на ресторант, че някъде? Вчера, за първи път. Вчера първи път. Днес се разходихме. И как? Сега, що не дойде с нея, между другото? Защото имаше едно кученце да се... Случай има. Да, okay, има случай. И замина за Плевен. Не мога да не те питам сега. Кучето спи ли между вас? Ти къде спиш? Какво? Ние всички сме притеснени за твоя сън. Защото, нали знаеш, и вдовицата казала, не имам други легла, че трябва само на едното. Да? Свикваш ли с кучетата? Нали каза, че имаш малък страх? Свиквам, да.